Цветята на малката Ида. Сега ще ви разкажа историята на едно малко момиченце на име Ида. Ида и нейните цветя. Това прави 16. Браво! Това беше последният урок за днес. Чакай, Карл. Исках да ти покажа цветята ми. Време ли е вече за сън, Софи? А ти как си, Тим? О, не! Какво се е случило с тях? Какво учи с момичето днес? Ами, събиране и правопис. Добре, това са важни неща. След това и четох приказки. Пълниш и главата с глупости. Защо? Прочетете ги сам някой ден и ще разберете. Това са само безмислици. О, цветята ми! Виж какво се случи с тях. Май са мъртви, а? Какво очакваш? Нали знаеш, че всички умират се някога? Не го слушай. Те не са мъртви. Просто са клюмнали. И да знаеш ли защо са клюмнали? Снощи цветята са били на бал. Затова изглеждат толкова уморени. Но цветята не могат да танцуват. Разбира се, че могат. През нощта, когато всички други спят, те оживяват и танцуват. Почти всяка нощ се събират на бал. Наистина ли? Къде се събират? Знаеш ли замъка извън портите на града? Лятната резиденция на краля. Градините там са пълни с цветя. Разбира се, че го знам. Вчера бях там. Но дърветата са останали без листа и нямаше нито едно цвете в лехите. Така е. Къде са всички? Всички са в замъка. Там се събират да танцуват. Веднага, щом кралят и придворните му се приберат в града, цветята хукват от лехите към замъка. И колко щастливи били! Прекрасна музика. Великолепна. Доста бавна и досадна. О, мълчи си. Опитваме се да се наслаждаваме. Ето, това ми е по вкуса. Схванахте ли? Така е по-добре. Много по-добре. И цяла нощ ли танцуват така? Ами да, но трябва да внимават. Старият иконом обикаля замъка. Гърбът ми, кокалите ми, ставите ми, гърбът ми, коленете ми. Какво става тук? Странно. Странно и все по-странно. Чудесно. Започнал съм да полудявам. Пак ли, Карл? Пълниш главата на момичето с глупави идеи. Танцуващи цветя. Ха!
Може и да са идеи, но кой казва, че са глупави? Ясно е като бял ден. Всеки с малко здрав разум може да го види. Аз отивам на разходка. Добре, Ида. Аз също трябва да тръгвам. Не забравяй да си напишеш домашните. До утре. До утре, Карл. Съжалявам, Софи, но днес ще спиш другаде. Цветята трябва да си починат. Ето. Така, по-добре ли е? Донесох ви чай, за да се оправите по-бързо. Лека нощ. И ако ходите на танци, не се преуморявайте. Разбрахме ли се? Тази нощ малката Ида дълго не можела да заспи. Тя си мислила за нещата, които чула от Карл, за танцуващите цветя. Най-накрая заспала. Какво е това? Хайде всички! Особено вие! Елате да танцувате с нас! Прекрасна, както винаги. Какво става? Танци? И никой не ме е поканил? С удоволствие ще ви поканя, мадам. Ще танцувате ли с мен? Не, няма. Махнете се! Надявах се някой джентълмен да ми помогне. Съжалявам, ние не сме ли достатъчно добри? Защо сте се надвесили над мен? Ти ни отстъпи леглото си и това беше много мило. Ние сме ти много благодарни, но няма да живеем много дълго. Утре вече няма да ни има. Не знаех, това е толкова тъжно. Кажи ми и да утре да ни погребе в градината. Тогава ще се събудим отново през лятото и ще сме много по-красиви. Разбира се, че ще ви кажа. А сега да танцуваме! Музиката тук е много бърза, нали? Не е ли ужасна? Не е ли прекрасна? Здравейте, дами! Време е за танци. Усни ме, глупако! Можеш да танцуваш? Знаеш, че можеш. Следващият. Всички да танцуват. Ей ти, не трябваше ли да ми кажеш нещо? Малката Ида започна да се пита дали всичко е било просто сън. Но след това разбра, че не е било сън.
Ни най-малко. Днес ще ви погреба в градината, за да поникнете пак през лятото и да станете по-красиви от всякога. Вие двамата какво правите? Погребваме цветята, за да се съживят отново до година. Погребвате цветята, за да се съживят? Погребвайте си ги, но те няма да възкръснат. Малка глупачка. Не го слушай. След време ще разбереш, че много греши. Оказало се, че съветникът наистина грешал. И да виждала как цветята се завръщат година след година. И всеки път били все по-красиви.